Има моменти, в които всичко сякаш спира. Нещата не се получават, плановете се разпадат, вратите, които очакваш да се отворят, остават затворени. И първата реакция почти винаги е една и съща. Какво правя грешно? Но, ако не е грешка? Ако това, което възприемаш като блокаж, всъщност е послание? Свикнали сме да вярваме, че когато нещо не се случва, значи трябва да натиснем повече. Да опитаме пак, да контролираме, но понякога живота не се движи напред, защото не трябва. Понякога спирането е част от посоката. Ако се върнеш към това, което разгледахме досега, синхроничностите те насочват, интуицията ти подсказва, знаците ти дават потвърждение, но блокажите те забавят. И това забавяне не е наказание, то е корекция. Може би не си на правилното място, може би времето не е точно, може би има нещо вътре в теб, което още не е готово. И когато продължиш да натискаш въпреки това, напрежението се увеличава. Всичко става по-трудно, по-тежко, по-объркано. И точно тук идва най-трудната част – да спреш. Не защото се отказваш, а защото започваш да слушаш. Защото понякога най-силният знак не е върви напред, а изчакай. Блокажите често идват с усещане за застой, но зад този застой има движение, което не се вижда. Вътрешно пренареждане, осъзнаване, подготовка. И ако позволиш на този процес да се случи без да го насилваш, нещо започва да се променя. Яснотата се връща, посоката става по-естествена и когато движението отново започне, то е по-леко, по-точно, по-свързано с теб. Това е разликата между насилване и синхрон. И може би най-важното е това, че не всяко не е отказ. Понякога е пренасочване. Не всяко забавяне е загуба, понякога е защита. И не всяко спиране е край. Понякога е начало на нещо по-точно за теб. И когато започнеш да приемаш тези моменти, да не се бориш с тях, а да ги наблюдаваш, се появява още един въпрос. Какво се случва вътре в теб, когато всичко отвън изглежда хаотично? Защо понякога живота сякаш се разпада преди да се подреди? В следващото видео ще говорим точно за това. Вътрешния хаос и външните събития. Ако това, което чу днес, резонира с теб и усещаш, че искаш да вървим заедно по този път на осъзнаване и вътрешен баланс, можеш да се абонираш за канала Свещена енергия, чакри и баланс. Тук говорим за енергията, която не се вижда, но се усеща и променя начина, по който живееш себе си и света.